Браха си правя татуировка, бе. Вой, нали сме ли, Георги? Нали сме ли, Георги? Маза, нали сме ли, брат? Ще я покажеш, да знаеш? Ще я покажеш татуировката, нали знаеш? Ще я покажеш? Да, ще я покажи, бе, Радко, ще я покажи. Аре, после се видим. Да, бе, после се видим, бе, брат. Аре, чао. Надявам се татуировката да се получи неговата. Стискайте палци. Мажоре, стой, стига си спал, бе, мъжо. Айде, стига. Ставай, бе, мъжо. Аре, бе, стани. Добре, бе, жено, ставам, бе. Кажи, за какво ме буди? Да изчисти с къщата. Аре, почвай да я чисти. И къс Георги си прави една татуировка, ще ходи да си прави татуировка, не? Брат, стискал палци да не буде. А ти си готин. Ще стане работата. Ще страш, той няма боли, брат. Той няма изобщо да боли. Надявам се, брат. Радко. Добре, аре, си се палци. Колко ще само. Колко? Колко часа? Не, часа пък тя е 43, 23. Давайте кръгове. Аре, чао! После ще правя снимка, да знаеш. Ай, чао! Чакаме хора да дойдат, да им направим татуировка. Let's go! Кой дойде? Георги ли е? Георги, здрасти, бе! Аре, ти правим часа. А то е татуировка, бе. Аре, давай, сядай там да ти я правим. На тази ръка си спирам аз. Ето, давай, почвай. Давай, почвай. Добре, почвам. Два часа по-късно. Готов си, много яко се получи. Много яко се получи, я? Чакай. Благодаря. Колко пари струва? 100 лева. Ето. Аре, чао. Отиваме пак при Радко. Аре, ходим. Се видим там. Радко, готов ли ще ми виж татуировка? Глей. Харесва ли? Как си татуировка, брат? Как издържа? Как издържа 2 часа? Майко, как да... Много яко. Аре, някой ден пак си видим. Чао. У нас съм. Мамо, тате, вижте каква татуировка си направих. Какво? Как си направиш татуировка, бе, сине? Ти си на 13. Ти си в 7-ми клас. В 7-ми клас и 7-докласник. Как си направи татуировка? Ти... Истинска? Да? Как, бе? Как истинска? Не мога просто. Така се прави, сине. Браво! Да, си, така. Айде сега да полегна малко. Да поспинкам. Не съм спал. Лека нощ. Събудих се. Я да ставам.
О, знаете ли кой не съм покал татуировката? На Борис. Той е малък. Малък е, да. Помните го. Значи, Георги, ако посмееш да си покажеш татуировката на някой, край с тебе. На никой няма да я покажеш тази грознотия. На никой. Няма да си покажем татуировката. Няма да я покажем татуировката. Това. Защо е малко? Знаете ли на кой искам да я покажа? На Борис. Аре, само ще му правя снимка. Да не си вече пратих снимката. Не, аз даже съм направил при 10 минути я пратих, преди да кажа, че ще ходя. Мало, някъде помирам ли мускул, че тренирам? Имам ли? Кажи само имам ли? Кажи ми. Да? Добре. Аре, добре, не ме закачай. Моля ти се, има много се радвам аз на татуировката си отново. Много се радвам на тази татуировка. Моля да се има с какво се надейства. Ще стои тук до животно. Стои тази татуировка до живот, знаеш ли? Се може още 80 години с нея. Представяш ли какво е това нещо? 80 години. 80. Татуировката и на Златан трябва да я покажем. И на Златан трябва. Него няма да го забравим и него. И, приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се, ударете палеца на това видео. Ама, благодаря на татуировката. Оценете от 10 в коментарите от 1 от 10. Аз лично им давам 9 от 10, наистина. Абонирайте се, лайкнете видеото. Буквално вече имаме... Най-сихо. Абонирайте се, лайкнете видеото. И ударете камбанката. И очаквайте все такива готини видеа в този канал с таската. Да. Аре, от мен, чао до другия вторник.